То първо не е договор. Първо е преговорен процес, на който се разглеждаше плана за оптимизиране дейностите на двете главни дирекции към Министерство на правосъдието. В този план за оптимизиране на дейностите в първа точка фигурираше, че след като се постигне договореност, основните заплати на служителите ще бъдат увеличени с 300 лева. Това е разглеждано с синдикатите, с главните дирекции, директорите на главните дирекции, финансистите, ръководството на Министерство на правосъдието. По време на целия преговорен процес непрекъснато задавахме въпрос на министърката, на който ни беше отговорено категорично, че сумата е осигурена. Първоначално тази сума беше 20% увеличение на заплатите като антиинфлационна мярка. В последствие стана 300 лева, а в последствие тези 300 лева мистериозно изчезнаха в документа, който е разписан. Който е разписан, обаче не от синдикатите.